se ieftinească, Doamne, benzina și motorina. Să se ieftinească, Doamne, benzina și motorina. Să se ieftinească, Doamne, benzina și motorina. Nein, es ist keine Teufelsaustreibung, denn die hätte wahrscheinlich eher vor einem Parlament stattfinden müssen. Bilder stammen aus Bulgarien, die Segnung der heiligen Zapfsäule. Ich weiß noch nicht ganz genau, ob sie da höhere Preise vermeiden wollen oder ob im Allgemeinen die Tankstelle gesegnet wird. Ähnliche Pläne gibt es nicht für Deutschland. Dort ist die Kirche eher damit beschäftigt, die Fernstenliebe zu predigen. Ja, und von Fernstenliebe gesprochen, während in Deutschland Dunja Hayali und Genossen Uwe für alles verantwortlich machen, hat sich das bulgarische Fernsehen einer Problematik gewidmet, die mittlerweile auch in einem sicheren Land wie Bulgarien Menschen beschäftigt. Denn ich als Deutscher in Bulgarien bin hier ganz klar in der Minderheit. Während die Bulgaren zahlreich sind in Deutschland, hier 3 Minuten 22 über die unsicheren öffentlichen Verkehrsmittel in Deutschland, die Gründe dafür, sicher interessant für Bulgaren, die in Deutschland leben, denn ich denke, sie sind auch das Zielpublikum dieses Berichts. 3 Minuten 22 widmet sich das Fernsehen, das Bulgarische, einer deutschen Realität, die vom deutschen öffentlich-rechtlichen Rundfunk nicht nur ausgeblendet wird, sondern verbogen, verdreht wird und wo gelogen wird, dass sich die Eisenbahnschienen biegen. Насилието в Германия расте, то е особено видимо при някои професии. Обидите, заплахите и физическите нападения се оказват ежедневие за служители в железопътния транспорт в страната. В началото на годината проверка на билетите дори завърши фатално и предизвика ужас в цяла Германия. Случаят предизвика и дебат за това колко безопасни са все още професиите в обществения сектор. Репортаж на Deutsche Welle. Германия е известна като сигурна държава, но не за всички и това е проблем. Хората, които представляват държавата или работят за нормалното й функциониране, все по-често стават жертва на насилие. Бях нападнат с самурайски меч. Той започна да тича и ме блъсна силно в рамото. Хората са по-агресивни от преди. По-рано тази година един кондуктор беше смъртоносно ранен. Виждаме, че групи от служители в обществения сектор са нападнати. За съжаление, нещо в обществото наистина се е объркало. Това е признак за нарастваща бруталност. Искаме да разберем защо служителите на първа линия стават мишена на агресия. Как се справят те и как да бъдат защитени. Това е началото на смяната на Йорк Норис. Той е кондуктор от 4 години, преди това е напуснал работата си в офис, за да работи с хора. Той внимава както за собствената си безопасност, така и за тази на пътниците. Да, това е част от обслужването на клиентите. Какво се случва в момента на перона? Мога да го усетя предварително. Някой не е много адекватен, се качва на влака. Вече съм малко на щрек. Изглежда добре. Всичко е наред. Той обича работата си, но тя си има цена. Особено когато проверява билети. При много хора е така. Паника. По дяволите нямам билет, къде да отида, няма къде да отида. Това наистина ги изкарва извън равновесие. Когато ги хванеш, това е. Те също го знаят, няма как да избягат. А тесните пространства също карат хората да стават агресивни. Норис казва, че във всяка своя смяна засича поне един човек без билет и че е жертва на поне 10 агресивни словесни атаки на седмица. Какво стои зад тези инциденти? И други професии стават обект на агресия, както тук в Рюселхайм. Да, заповядайте. Ще ви отворя вратата. Bin ich komplett falsch? Преди имахме още 2 входа към сградата, които винаги бяха отворени, но не винаги знаехме кой влиза. И за съжаление видяхме случаи, при които хора влизаха, стигаха до моя кабинет или до кабинети на мои колеги и се държаха агресивно. Тези инциденти се увеличиха значително. Те станаха много по-интензивни и агресивни. Затова трябваше да предприемем мерки и решихме да въведем тази система.
Около половината от всички служители в обществения сектор казват, че са били нападани, обиждани или физически атакувани на работното си място. По-строгите присъди може да са едно от решенията за спиране на тази тенденция, но фокусът остава върху превенцията.